Ladies and gentlemen, Manaslu. Самогон. С 25 минути полет с хеликоптер съкратихме 6 дена ходене. Това ми се случва за първи път и вече сме на 3500. Рязко. Септември и сме готови да правим церемонията пуджа. Всеки си донася инвентара и той ще бъде осветен, така че да не предизвикваме боговете. Ви кажем, че сме дошли само с добро в планината. Едно от изпитанията на експедициите, когато наближи времето за атака, да можеш да издържиш напрежението, което е от това, че искаш да тръгнеш, от това, че времето още не е съвсем наред за тръгване, че има някакъв проблем горе по маршрута. И ето сега седиме, трети ден вече се отлага атаката. Обаче аз си намирам с какво се занимава. Затова не е чак толкова притеснено. Общо зад всички тръптаме в очакване. Вече една седмица чакаме. Днеска вероятно е последния ден преди да тръгнем нагоре. Закуската е навънка. Гледайки върха и тръгваме. Въже вертикално около 20 метра и сега продължаваме нагоре. Супер!
Арио, пай! Кемто! Лагер Б. 6300 метра. Много добре се чувствам. Пулсът ми е 63. Днес е 15 септември. Вместо като примерен баща, днес да изпратя сина ми и дъщерята на училище, аз се намирам 7000 км от тях. Лагер 3 на 6900 метра. Събрах за малко инсулина навънка и хумалога. Станал на парче лед. Още 6 часа вечерта. Температурата вече минус 15. Ужасен студ. И ето идва атаката. Кръгова панорама от Манаслу. Предпоследният, който беше останал неизкачен. Сега 11 часа. Неприлично топло за 8000-ник. Минус 4 градуса. Съвсем слаб вятър. Това зад мен е последната връщинка, който представлява един огромен корниз. Никой не смее да се качи до него. Зад корниза се движи останалата част от планината в района на Манаслу. Зад мен е там, откъдето идваме. Оттам идваме. Там се изкачихме. И тук долу е Самагон. Оттам, където тръгнахме. Супер доволен. 6 експедиции и най-накрая успех. Пет часа и половина от лагер 4 и се надявам още днеска стигнем до базовия лагер. Манаслу!